Успех е да си майка, наистина. Поощрявам такива ходове да се правят деца. Аз съм си се заканил да направя няколко. Момичета, Чеф е свободен. Те го знаят това като цяло, но... В първи курс снимах първия си филм. Там не играеш ли просто... Да. да. Трябва да се озакони според мен тази професия. И аз така мисля. Тая професия е полезна, защото... Имаш ли голи стени във филма? Знаеш кое е най-хубавото нещо, на което ме научи Стефан Данилов? Да поздравяваш, да бъдеш устив. Колко би било хубаво цялото българско общество да беше завършило при Стефан Данилов и да чуе този съвет. <сък> Относно историята на българските филми, обичам да ви е надежда някаква. А не всичко да изглежда толкова гадно. Не всичко е толкова гадно. Нека да е трудно, ама да се види как преминаваш през тези трудности. Май нямаш и лабаво, така да се каже. Мисля, че трябва да се награждаваме за малките си победи това е много важно. Правим нещо много готино, много наше. Сценари за филм. Влизаме в киното. Прекрасно. В един много тежък момент за нас. Та не знам, драго ще се разсърди сигурно, ако го кажа това. Той го пази в тайна. Защо да се разсърди? Всъщност, нека го разкажа. Може би ще е полезно и... Да. Януари месец беше много тежък. А, защото Братя и сестри, днешният епизод ми беше изключително приятен и на сърце и интересен, защото беше с една от най-успешните български актриси, млади, проспериращи и привлекателни. Става дума за Софима Ринкова, както вече знаете, и имахме един изключително задушевен и искрен разговор за трудностите в живота на човек, за нейните трудности, за моите трудности включително, както и разбира се за нейните най- култови участия в последните години в български филми и сериали, нейните роли, нейната кариера и прочие. Сърдечен благодарност на Дани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Цани, Пешо, Ангел и Митко от Цар Лъвовете, на нашия клуб Лъв, нашата затворена дискорд група от будни, адекватни, мислещи и смислени българи, които подкрепят супер от сърце това, което аз правя и създавам посредством какво? Техният членски внос в Patreon. Благодаря. Здравейте, скъпи приятели на проекцията едно на едно в YouTube канала Чефо. Тя вече се здобива с първи гост, който е от актьорското съсловие и е жена. Едновременно с това Софи Маринкова е до мен, моя колежка, приятелка, с випускничка. Вау! Wow. И го казах даже. И много по-успешна актриса, между другото, от както от нейните набори, така и от мен. Не, че аз съм актриса, но със сигурност реализацията на Софи в последните години е впечатляваща. Има какво да си кажем с теб, Софи, убеден съм. Най-малкото ти имаш една подцветна и артистична природа, защото пък имаш и такъв човек до себе си радиоводещ, Драго Симеонов. Така че със сигурност ти си била и повлияна от неговия а, колоритен изкъс, начин на живот и така нататък. Благодаря ти. Благодаря ти за хубавото представяне. Това е Чефо. Сървайвър, актьор и. Ам... To. Чаровник! To. To. Ще я да чаровник. Много ah. си, много си готин. Благодаря ти, да. да. Ами, има възможност да се момента. И момент, но. мисля, че също така си успял в... в тази сфера. Пожелавам ти още много. Страхотно студио, между другото. Благодаря ти, Софи. Чувал ли си за импостер синдром? Mm -hmm. nee, Не Не. Nee, Не. Nee. Това е един синдром, който който е популярен сред хората, които са твърде самокритични. А, понеже говорим за реализацията на хората, аз на много моменти от живота си този синдром ми избива. Mm -hmm. То е когато реализираш Някакви свои творчески планове и започваш уж да успяваш, но в същото време започва да ти минава мисълта, ама не, аз всъщност това не го мога и всъщност хората сега виждат нещо друго от мен и това, че аз съм го направил, това е някаква пълна случайност и нареждане на звездите. Има два прочета въобще на този синдром. Единият е, че е изключително а, а, лош за твоята психика, за твоята мотивация. Да. Другото е, че всъщност това може да те дърпа нагоре, защото аз благодарение на него винаги, може би в 99% от случаите не съм доволен. Да да, искаш да дадеш най-доброто от себе си. Да. Може би. Това, и, е, това е хубаво. Всъщност, до каква степен си доволна от реализацията си, от се... живота си? И, и те питам, защото най-малкото си артист, ние имаме тази склонност винаги да поставяме под съмнение нашите възможности, а, нашата игра актьорска. Знаеш, че един път ще го изиграем и ще си кажем, този път не беше много добре. Следващия път, а, тук беше добре. И почваме да се оценяваме така. Как е при Мисля, че интелигентните хора са по-склонни да се критикуват, между, между другото. А що се отнася до успеха... Нали това ме питаш? Да. Дали се приемам за успешна? Може и така да го прочетем. Ами. Приемам се за успешна, между другото, заради това, че съм майка. Всъщност, мисля, че успеха е да имаш успешна връзка, да имаш успешни взаимоотношения, да се развиваш. Това е. Това е успеха за мен. Ти това е в, не... много, в много неща. Май нямаш и лабаво, така да се каже. Ами, човек, м мисля, че трябва да се награждаваме за малките си победи. Това е много важно. Кои са твоите най-малки победи, примерно през последната година? Ами, малки победи... Малки победи имам и, и от тази седмица, и от днес, и от вчера. Много се радвам, когато науча на някой важен урок детето ми, например. Сега, виж как обърнах темата за него. Той, принцип, сега е в а, едно училище, в което нямаше много голям успех, между другото. Учителката му се разболя, той е от четвърти клас и а, се наложи да сменят а, учители доста често смениха поне 4-5 учителя. И а, виждам как се отразява на децата. Също така, когато беше първи и втори клас, те бяха на онлайн обучение. И понеже той е много м къв честен, справедлив, когато си мисли, че а, не се постъпва правилно с него, е склонен да, да спори с, с учителите си. И аз опитвам да го науча, че М -м, може да се оправят тези неща и че трябва да бъде по-смирен. -по не да отговаря. Думи като, извинете, добър ден, моля. Всъщност, вършат страхотна работа и съм много доволна от него, защото. А... Така, не бяха добри отношения с учителя си, но се оправиха. Оправиха се. В интерес на истината, той е вече 10 годишен. Той е 10 годишен, да. Хората те гледат, че си а, млада дама, ти си малко над. 30 и в същото време имаш 10 годишен син. Mm. И разликата между вас е изключително малка, което допускам да улеснява вашата комуникация. Улеснява я. Е. Много е. Много е хубаво. И с всяка една година става по-добре. По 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 Разбираме се. Разбираме се повече. Не, с... не съм много убеден, Софи. Защо? Защото, ами те първа предстои пубертет. Така че не съм убеден до каква степен с всяка година ще става по-хубаво. Против, аз виждам, че много ме разбира. Много ме разбира и много е порасна. Успех е да си майка, наистина. Със сигурност, особено в една демографска криза, в която сме. Аз наистина поощрявам такива ам, ходове да се правят деца, особено на такава крехка възраст, но имаш и още малко така да, да понаправиш, за да можеш да изравниш баланса. Защото знам, че точният коефициент по който ам, населението на една държава може да се запази чисто демографски. Не е две, не е двама души да създадат две деца, ами е 2.02 нещо от порядъка. Защото все пак се случват някакви неща с тези две деца и те не си продължават а, тези хора. Нали? Те не, не, не си продължават поколението по една или друга при, причина. Така че аз съм си се заканил, а да съм откровен с теб, да направя няколко. М М преди това има по-важни неща в този живот, например да намеря кой да ми ги направи. <laughs> Успех ти пожелавам. И би, Нямаш ли гадже? Все още не. Но може да играеш Winkman, ако искаш. Момичета. Чеф е свободен. <laughs> Те го знаят това като цяло, но не, не знам до каква степен така с реклами в канала ми. <laughs> това ще се промени. Добре, няма да говорим сега за мен. Ще говорим за теб. Депай. Ти си ми дошла на гости. Ти си актриса. Между другото, от един общ град произлизаме. Ти си от търговище, което е супер яко. Аз съм също роден там. М -м -м -м. Майка ми е от там, но при теб цялото семейство е от там, нали така? А, аз съм родена в Силистра. М -м -м. Майка ми е от там. И а, когато се женят с баща ми, всъщност а, заживяваме в търговище. Учила съм там. По-голямата ми част от живота е преминала в. Да, търговище. В малкия град. В малкия град. Ти всъщност завършваш там а, изобразително изкуство? Да. Изобразително изкуство в втора гимназия. Много обичах да рисувам като малка. Mm -hmm. Като цяло бях доста артистично дете. Пех с... А, изнасях концерти пред цялата фамилия с а, дезодоранти в ръка, пише, пишех, пишех сценарии заедно с братовчетка ми. Пеехме песни, раздахме награди. Аз... И ти Аз... си го правил според мен. Аз Това един... всяко дете да, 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 минава през... Много смешен детски спомен от, от около 2000-та година, когато дечица в търговище си бяхме събрали да изнесем пред бабите, нали, пред кооперацията някакво нещо като забавление да. бесетка или нещо такова да. и бяхме викнали доли, дори и кабеларната телевизия да отрази това голямо местно събитие Верно, право, Тебе снимало право. ли те търговишката телевизия? Хм Я да си помислям Не, не Виж. Мисля, че не Имахме училищни, имахме училищни такива м, събития. Mm. Значи, печелял съм конкурс в 6 клас, може би. Не помня всъщност кой е клас, но а, на тема Есе. Есе. Спечелих конкурс на тема Бог и любов. Mm, доста е общо това. А, между другото, да. Ти вярваш ли в Бог? Винаги залитаме към вярата напоследък в разговорите ми с гостите, но ми стана интересно. Това е много важна тема. Бог се. Сам... Според мен, всеки го нарича по... по различен начин. Дали е вселена, дали е Господ, дали е нали има различни. Тълкования. Да, но той е един. Той е един. Тоест, можем да приемем, че вярваш. Разбира се. Да. Но не си религиозна mm. или пък си. Mm. Религиозна ще, ще рече да. Не, не съм от хората, които ходят всяка седмица на църква. Или. Да. Но. Но вярвам, вярвам. Мисля, Но... че, че Бог е в, в сърцето. Боядиш ли, в сърцето най-вече блади само мийца, защото е забавно а, така. и обичаме да се бориме вкъщи. Поне това. Да, да. Добре, от търговище директно в надпис. Така ли се подреждат нещата? Да, точно така. Как си го науми това нещо? М ще ти кажа: София в София ми звучеше супер. София М да отида в София. <laughs> не звучи ли добре? Какво си кокориш? <laughs> това е малко нелепо, По тази логика, нали? ти можеш да влезеш и на добре много да... други университети. напротив, е просто заради... това е... В принцип, много ми се живееше до морето. Да ти кажа. На обичам морето. Но... Аз да ли ме питаш? И... Кога съм решила да стана актриса? Примерно. Доста в последния момент, между другото. До 12-ти клас така бях Хм, раздвоена. Но това беше нещо, което ми, ми беше най-на сърце. И ми изглеждаше забавно и въобще не съжалявам. Това е най-готината професия. Ти знаеш, че в надпис са ни учили винаги да имаме какво да кажем от сцената. Тоест, като актьор ти да имаш и позиция, и нещо, което да Отделно на нали, свръх задачата на актьора в конкретното представление, но винаги да имаш наистина някакво съобщение, послание за публиката. Ти имаш ли в твоето начално а, усещане към тази професия нещо подобно? Искаш ли нещо да кажеш на публиката? И за това да искаш да станеш актриса? А за началото ли ме питаш: за Не, началото. не, не. Въобще не знаех какво представлява тази професия. Когато споделих на нашите, че, че много искам да, да се занимавам с това, те разбира се, много ме подкрепиха. Винаги сме подкрепили във всичко. Аз съм късметлика имам чудесни родители, но баща ми. Баща ми каза София ти ти не знаеш много за тази професия. Ти колко български филми си гледала, колко български актьори знаеш и актриси. В как така реши изведнъж да се занимаваш с това? И, и, беше прав. Беше прав. И много, много добра критика, защото благодарение на нея седнах, гледах, разучих актьори и така. Всъщност, човек като има желание, винаги мога да научи нещо разбирам, че съм била млада и че тази професия ми е изглеждала. Не знам, може би по интуиция съм избрала. Изглеждала ми е забавно. В подготовката на всеки един млад актьор или актриса се включва намирането на подходящи текстове, с които той да се яви. Това го казвам по-скоро на зрителите. Ти го знаеш отлично. Ние подготвяме монолог, подготвяме басня, стихотворение. Моите, да кажем, бяха изключително свързани с мен самия. Тоест, те ме представяха в една Моя си светлина. Да кажем, монологът ми беше монолог на Вапцаров при завършването на Военноморското училище във Варна. И това нещо толкова резонираше с мен. Имаше протест в този монолог. Имаше включително а, послание към висшестоящи, каквито редовно отправям в канала си. А, имаше, разби, разбира се, и варненската линия на всичкото отгоре. При теб и твоите. Монолози и въобще работни материали. Имаш ли твоя следа? А, помогнаха ми. Много ми помогнаха. Аз а, много. Да ти кажа честно, не вярвах много в себе си. Аз все още не вярвам много. И. А, помогнаха ми да си избера, да си избера текст. Не. Предпочитах да, да послушам съвета на по-опитния, отколкото да заложа на, на нещо. на нещо, което ми, ми харесва. Дори. Дори не съм го търсила, защото предпочитах някой да ми даде добър съвет. Особено човек, нали, който се занимава с това. Нямах. Нямах доверие. Какъв, Какъв, чувствах, ти се, беше чувствах се по-сигурна. По да. А. Ми Беше много, много стар. Не звучеше, не беше лесно да го сте? Да, да, да не е бил на съвременен език. Не, не. И не беше, не беше лесно. В моят случай с монолога на Вапцаров, mm -hmm. той е на 100 години. И в същото време беше толкова актуален. Аз затова толкова много го харесах и това ми е един от най-хубавите спомени от кандидатстването в академията. И. Добре, добре. Хайде, пак ще спра да говоря за себе си. Не, мо моите монолози не бяха много актуални. Имаше някакви. Не, не, не бяха, не бяха. От... По-добре да не говорим за това. Няма, няма. Не знам, радва се, даже... се, че са ме приели с тях. Целият отрязък от надвиз въобще няма и какво го коментираме. Защо? Защо? Ме ми е прави впечатление, между другото, че каза, че е като секта. Е, не е ли? е така. От, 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 10 до 10. Да. Аз съм убеден, че много натвищи ще гледат нашия разговор в момента и те ще си кажат, да, това е така. Въпросът е как да се умеят тези хора там, да могат да запазят своята индивидуалност, поглед към света, понеже изпадаме в парадокса на това, че а, преподавателите и професорите в академията се умяват както да ти предадат страхотно много знания, добър вкус, усет на сцената. Те някак си започват да те моделират по техния тертип и тех, тяхната представа. Ти как успя да се запазиш и успя ли въобще? М да, исках ти кажа нещо. Това, това за сектата. Между другото, докато си в надвис, наистина ти изглежда супер а, така, интензивно. А, тежко на моменти. Наистина, нямаш много време да. Не се сещам дали съм спала аз като тебе в академията, може би не съм. Така, Веднъж два пъти. Да, случва се, спи, спи се там. Ти откъде знаеш толкова много неща за това? Нали ти казах, че те гледах? А -а -а -а. Гледам подкастите ти, чефа. Разговора ми с Яна. Нали да, така? да. Яна, ти Гледала това. съм ти и други неща, следвам те в Инстаграм, радвам се. Не, Благодаря ти се. Наистина. Благодаря. Обаче, от сегашна гледна точка, когато върна времето назад, не ми изглежда толкова тежко. Даже си мисля, че е било хубаво, разбираш ли. Някакси съм запазила само хубавите спомени от, от, това, от, това, преживяване и, и гледам да взема най-доброто. А и трябва да отчетем факта, че това преживяване при теб не е 4 години, то е 6. Поправим, ако бъркам. Точно така. Да. това е... 6 години. Ти все едно си учила медицина. <сък> и накрая излезеш с актьорска диплома. <сък> да. Това ли направи от живота си, да. Софи? При стрехотния професор Стефан Анаилов. Да, но пък преди да завършиш в класа на Ламбус и в класа на друг професор. Да. Този клас се разпадна всъщност. Така ли? Защо се разпадна? Мисля, че не бяха доволни от начина по който се обучават. Аз не се замесих в това между другото, защото не обичам много да съдя, да съдя хората. Това та не е моя работа. Има, има кой да ги съди. Но пък, намери веднага пролука да продължиш образованието си. Да. И то точно така някакси се свързаха и нашите <съдължи> несъдби, <съдължи> но животи да сме в един випуск, нали? да се познаваме вече да. повече от uh, 10 години. Знаеш кое е най-хубавото нещо, на което ме научи Стефан Данаилов? Много е готино. И то е по-скоро за живота. Между другото. И това винаги ще го помня. А, то е да, да поздравяваш, да бъдеш учтив. Като влизаш в надвис, да кажеш здравей, добър ден на портиера, на, на чистачката, която е до тебе, на съседите ти, да бъдеш учтив, да бъдеш... Защото това са хората, които виждаш всеки ден всъщност. Колко би било бъдеш хубаво. Добър. Да, колко би било хубаво цялото българско общество да беше завършило при Стефан Данелов и да чуе този съвет. <сък> и да го прави. <сък> да, и от време на време да <сък> си го припомня това, защото ние сме големи ръбове понякога. Точно в тази комуникация един с друг. Много силно впечатление ми направи това в САЩ, да, там има и лоши неща, винаги го казвам като дисклеймър, защото има страшно голяма пропаганда срещу мен, която се излива и ме определят за суросуит и така нататък, но това е друг сюжет, но много а силно... Не го знам. Да, няма значение. Много, много силно впечатление ми направи точно това, че тези хора там са толкова ентусиазирани и толкова позитивни, учтиви и винаги те заговарят. Да, някой го фейкват, ти го виждаш че го фейкват. И въпреки това е хубаво. Добрата дума отваря врати, усмивката, нещо хубаво, като кажеш. Да, да. И ти се връща тази енергия, според мен. Какви други съвети успя да приложиш в последствие ами, в живота си от Ламбо? Другото, което помня от него е... Няма значение мъж-жена ли си? Аре, бе, къде? Аре, бе, къде, бе? Аре, бе, кой, мръдни тук малко, бе, кой, мръдни от тук, излез, айде по-бързо, бе. Ей, това е... Велик. Това, с толкова любов казано това. Много е сладко това. Това... Mm -hmm. Ими, аз бях в малко по... С светло му памет. светло му памет, разбира се, да, аз бях в малко по-различна среда, но пък а, винаги си имаше и този момент на леко сравняване, нали, на, на, в... Випуска на двата класа. А да видим другите какво ще направят, а да видим пък ние как сме се справили. Смея да твърдя, в вашия художествен клас доста хора така продължиха а, актьорски кариери. Да. Докато да. от нашия, може би, един или двама. Айде, примерно, трима максимум. Аз дори в момента не правя нещо на сцена, така че очитам го като. Липстваш на българското кино. Аз ли? Да, аз съм те гледала, ти си супер органичен, много естествен. Много хубави думи казваш за мен. Наистина. Не съм го очаквал това и ми благодаря. Ще го кажа отново. Каквото а, е писано, това ще се случи. Аз съм нон-стоп проактивен, нон-стоп между другото и се рекламирам в собствения си канал. Така че имам желание да снимам и да играя в представления, между другото да го вметна отново. Това е нещо в което в крайна сметка, и аз и ти сме инвестирали по 4 да. години от животите си. Да. И това е една любов, и особено при мен се преплита с желанието да кажа нещо. М -м. Както а, това е една от основните посоки на обучение. Тоест, тези хора там да те научат, че ти трябва да имаш а, послание. Нещо, М -м. което казах преди малко. Това е много хубаво. Аз много внимавам какво казвам, между другото. Ако ме питаш къде се съдя, да. това е, че Не искам, когато говоря, да кажа нещо хубаво. Ако нямам нещо хубаво да кажа, по-добре се мълча. Наистина. Да. И съумяваме да живеем в момента в изключително замърсено информационно поле. И в, да. в това включвам и наистина толкова безсмислени разговори, на които ставаме свидетели в интернет, по телевизията, по радиото, ако щеш. Мисъл, ти виждаш едни хора, които просто говорят и се опитваш нещо да излечеш и не ти се получава. Да. Много хора, може би, биха казали същото за моята поредица. Допускам, нали? Въпросът е, че аз имам този стремеж... Много се съдиш. Аз го правя, нали, от така спортна злоба. Но аз имам този стремеж наистина да... Да носи някакъв смисъл цялото нещо. Живеем във време, в което трябва да се внимава на. какво вярваш? Защото има много двупосочни а, информации в, в интернет. За каквото и да било. Но много ти благодаря. Аз от Не, две години да. правя именно това. Да. Правя факт, чек и се боря с дезинформацията. Да, да, да. И ти благодаря, че го споменаваш. Така е. Кои са най-отявлените примери, които можеш да дадеш за разнопосочна информация, на която си попадала наскоро или... ти разкажа една много смешна история. Може би е свързана <сък> с теб самата, или? <сък> да. Предположи. Относно двупосочната информация. Човек, вкъщи съм. Решавам да си хапна нещо полезно. ще си направя една салатка, с чери доматки авокадо. Взимам едно авокадо. Първо в интернет как, как, как кога, кога, е зрял, кога не е зряло, както и да е. Разбрах там, че се не, тако е зелено. Взимам го вкъщи, обаче той има черни нещица някакви вътре. Е леко загниличко. Леко явно загниличко. Аз редовно само да ти кажа, извинявай за прекъсването, редовно си дояждам авокадотата, като има тези чернички неща. Аз не хвърлям. И го изяждам. След като го изям, обаче, съм. Абе, човек. Това полезно ли е? Това може ли да се яде? И отваряш в интернет и виждаш, да, полезно е. Не, това е супер отровно. В това нещо има отрова и по принцип, ако ядеш на животни, те умират. И аз съм, окей, половин час чакаме да видим дали нещо ще ми стане и ще, ще умра. Да, наистина. Човек. Много глупово. Много глупаво, но no, no, хора. <laughs> Жива и здрава <laughs> си, и, слава богу! <laughs> Случва се! Скандал ме. Да. да, да. Същото откривам при а, информацията за тренировки и за спортуване. Точно така. Там е абсолютно. Полезно също... ли е да се яде плодове сутрин? Не, да, не, да, не или да. Мисля, че е... е различно. Мисля, че е различно за всеки човек, за един човек е полезно, за друг не. Другото, което мисля е, че баланса е важен. Абсолютно. Да, да не се прекалява с нищо и нищо да не се отрича прекалено, може би. И е много важно всеки да намери своята собствена формула. И ако нещо не работи за неговия организъм, да, да промени да. диетата или начина на живот. Ние сме толкова различни един от други. Ние сме коренно различни генетики. Точно така. С, а, Органи вътре, с хормони, които се отделят по различен начин. Няма ултимативно вярно нещо за, за всички. Да, вярно и грешно. Точно така. Да. Ти как си със спорта? Съгласна съм. М -м. Остава ли време? Спортувам в къщи. Правя йога. Гледам ютуб клипчета. Много готини готин мацки. И така. Самолук човек. По колко йога на ден горе-долу практикуваш? 30 минути? М не го правя всеки ден, но да, понякога по 30 минути. А мисля, че и 5 минути на ден са достатъчни. Дори даже, може би, е по-добре по, по малко всеки ден, отколкото юрш веднъж в седмицата да се натегнеш. А, ком, да. комбинираш ли го малко и с някакъв тип медитация? Да. Пичове едва ли ще очуде някого, като каже, че с развитието на технологиите има и все по-голямо развитие на измамите в дигиталния свят. Най-честото, което се случва, а ние дори не подозираме за това, е продажбата на наша персонална информация на маркетингови компании. Тук говоря за всичко, което се сетиш. Може да се злоупотреби с твоята онлайн активност, домашен адрес, пол, всичките ти имена, дата на раждане, телефон, навици за пазаруване в интернет и прочие и прочие. И както има хора, които събират информацията ти за техни маркетинг цели, демек, после да ти спамят, така пък други брокери на информация направо ти я продават на други компании. Буквално капитализират на твой гръб, брато. Продават те. Добрата новина е, че можеш да се защитиш и да изискаш от брокерите да изтрият информацията, която имат за теб. Лошата новина е, че за това може да са ти нужни години, за да ги издириш всичките, а и ще трябва да повтаряш процеса на всеки няколко месеца, защото като се оправиш веднъж с тях, те са хитреци и ще продължат да се опитват отново да те пробият. Без защита, неизбежно, рано или късно информацията ти отива в неподходящи ръце. Тук идва продуктът Incogni, който е и спонсорът на видеото. Incogni е направо като бодигард за твоята лична информация. Той от твое име изпраща автоматично жалба към всички тези компании, които използват неправомерно данните ти и настоява те да се премахнат. Супер бързо става, получаваш и точна разбивка ден по ден, колко искания са подадени и колко от тях вече са изпълнени от тези маркетингови компании. Инкогни обаче че не е само лечение, то е и превенция. Когато, например, нов запис на твоя информация изтече, инкогния автоматично може да се погрижи за това и затова годишният абонамент е толкова смислен. Неприкосновеността на информацията ти ще продължи да бъде гарантирана докато използваш продукта. Ползвай промокода ЧЕФО за 60% намаление при годишен абонамент и можеш да вземеш и пълно обещетение, дори ако не си доволен от услугата, но дълбоко не мисля, че ще се стигне до там. Ай, чао! има един страхотен интернет персонаж, наречен Дейвид Гогинс. Най-вероятно не си го чувал, а мен mm -hmm. много ме вдъхновява. Един американец, но той беше казал в едно последно свое гостуване, че той е свръхчовек по много параграфи. Но беше казал в едно свое последно гостуване, че медитира по 2 часа на ден. И аз, да кажем, пък имам близък приятел, който е гостувал в къщи и затваря си очите, ето така, и стои от порядъка на половин час, без да мръдне, без да гъкне. Вау. И си... Да, човек, аз по едно време си помислих, че този човек няма да се събуди. Ама е изправен Еми да, прави някаква поза лотос или нещо такова. Аз обикновено медитирам в легнало положение и след половин час заспивам. Да, не, не е много според мен подходящо. Да, това не е медитация. Като поза. Това, е, това е моята медитация. Ти ме върна, между другото, супер много в надфис. В надфис правихме точно това. Едни такива отпускания на сцената. 100% процента и вие да, сте да, ги да, правили. Да, да, да. Е, нали, независимо, че е твърдо и си на дъските, отпускаш се, мисли това, мисли онова и след малко чуваш някакви колеги как хъркат. Скандално. А правихте ли животни? Ми предполагам, да. Ако Аз... В първия ми клас правяхме животни. Това беше най-образното ми нещо. Ever. Наистина. Да, ами, Просто... Има и предвид, че все пак си учила драма. Ако беше кукли, ще я правиш животни 4 години. Аз кандидатствах и кукли. Бях прията първа по успех. Бях единствената, която на изпита си хвана един пират. Как си хвана пират? Ами трябваше да си сванеш кукла. Да си избереш кукла, с която да играеш. И повечето куклички... Те са плюшени играчки. И повечето плюшени играчки са много сладички. Мечета. И аз виждам една различна кукла. И тя е грозен пират. Съм искам да хвана нея. И те бяха супер впечатлени от мен, защото съм хванала именно, именно нея. Направих му гласът и такъв... Оооо! Аз съм с лакирани ногти. Кой ме е лакирал с нощи? Такива тъпоти. <към> <към> да, импровизирах. Ама май ти се отдава. Как си с озвучаването? Много искам да озвучавам. Не съм озвучавала нищо до сега. Понеже имаш много звънък глас. Много отличителен, характерен. Да. То там в тези среди е малко по-трудно да влезеш, доколкото съм чувал. В озвучителните такива. Но наскоро си говорих с един мой приятел, който озвучава. И каза нещо много важно той за тази среда. Там можеш наистина да видиш тоталната чистота на българския език. Тук ние само си мислим, че говорим по някакъв начин правилно, независимо, mm -hmm. че сме от надписи. Това mm -hmm. е човек, който а, е бил новинар по националната телевизия години наред. И си говорихме точно преди един ден и ми вика: Аз отивам в озвучителното студио и имам самочувствието, че говоря правилен български казва останалите хора ме върнаха в първи клас wow. и това говорим за новинар по БНТ така че наистина ако търсим тоталната чистота на български язик, определено озвучаването е а, ключът към, yeah. към нея. Или просто трябва да се заслушаме как се озвучават а, български, т.е. не български чуждестранни филми и сериали и да чуеш наистина колко отчетливо и ясно а, и внимателно се изрича всичко. Помниш ли как се озвучаваха преди? Един глас, всичко. Мъжки. Так, така ли? Да. Това, да на, не видео, от... на видеокасети. О, велико. Един глас, мъжки, озвучава всичко. Женски, мъжки роли, всичко. Оле, ти къде гото. ме върнал, човек. Да. Може би ти, защото си две години над мен и може да имаш по-ярки спомени от две да. години по-рано. Аз такова нещо не си спомням. Но помня как сме ходили да си вземаме касетки М -м. от близкия... А, видео. видео... Видеотека. Близката видеотека, видеотека, човек. Да малек. Няма, няма я вече, тази професия. Какви неща да си вземеш касети, после да ги върнеш, човек? О, не мога. Право къде се върнах. Добре, хубаво. А, завърши надпис. Да. Да затворим страницата с да. надпис и да отидем към твоят, може би, първи пробив, или да го наречем, която ти беше изявата, която някак си показа на света, коя си по някакъв начин. Аз още в надвиста, в първи курс, снимах първия си филм. О, това съм го пропуснал. Mm. Да, кой е той? Виолетта Жоро и аз. Точно така. Иван Ничев ли Гледайте. беше режисьор? Не, негов ученик. Точно така, Лю. Лю, точно Лю... така, Лю. Да, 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 се познавам. Да, ти да си снимал при, точно при така. Ничев. Mm, да. Uh... А там не играеш ли uh, проститата? Да. А, е много добре, браво. И как виждаш в ролята? Ти не знаеш колко се обидих аз на кастинга. А? Да, това съм го разказвала вече. Да, защото аз не го Но знам. Много се обидих на кастинга, защото когато ми се обадих по телефона, ми казаха заповядай за главна роля за български филм. И аз, а, супер, добре. Отивам и ми дават текста, ето да, да се подготвиш, трябваше на место. И аз чета проститутка. И съм, ба, това момиче нещо се объркал, аз не съм за проститутката. И отивам при нея и съм, аз съм тук с главната роля. Каква е тази проститутка? Нема да играе проститутка. И тя, ама тя е главната роля. И аз, а, добре, добре, ще ги играем. Да. Как влезе в ролята на проститутка? Някакъв практически опит, някак си добили? Да. Не, не в този смисъл. Нали? не искам да звучи обидно в никакъв случай. Да, но... също е много смешно. Аз а, ходих да проучвам. Ага. Ходих да проучвам на Христо Ботев, знам, че са. Не знам къде са сега, може би. Може се сп吧, не знам. На, Христ... на улица Христо Ботев. Булевард Христо Ботев. Бу бу да, булевард, Булевард, да не визираш едно пространство около площад Македония конкретно. И намерих една много готина мацка. И реших да си говоря с нея. Ма направена готина с високи обувки, с гърди. Сеш ли се? Всичко. И аз съм с един мой приятел, съученик. И си викам сега, за какво си говоря с нея? И нещо и викам ми телефона, падна ми батерията. ми исках да видя дали, ще... дали е склонна да ми помогне, когато и се поиска помощ. Точно това е... И, да. и ми помогна. И ми помогна, даде ми телефона си, защото аз казах, че искам да звънна на, на телефон и тя ще се отдалеча. Даже, ето, говори по телефон. Много мило. И си викам, значи, те са си добри, добри, хора. Не трябва така да, да се съдят. В смисъл, какво? Това е професия просто. Иначе са склонни да, да помогнат, да, да така... След което се прибираме и моят съученик ми вика, ма това не е проститутка. Това е. травестита. Виж, аз не мога да се очудя. Аз не разбрах, че той разбра. Виж, аз я приемам като жена, наистина. Да, явно... И ми помогна и е готина. Ако някой пита на кого съм я направил, на, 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 кой, кой е първообраза, това е тази матка, която ми помогна. Добро изпълнение явно на пластичната хирургия имала тази. Страхотно изглеждаше, зад... между другото. А. Хубава господица. Да. По принцип, в този регион и в този район на столичния ни град, предимно такива са дамите, нали, в този отрязък от денонощието. Ако искаш малко по жени, или си влизаш в АЛОБГ, или съответно малко около Лъв мост. Там пък, понеже аз съм горе-долу в този район и минавам често, прибирайки се за вкъщи, редовно ми подвикват. Не съм видял дами с Допълнителни принадлежности, но в същото време пък са малко по-смугли, ако мога mm -hmm. така деликатно да го изкажа. Но това са едни такива нюанси в нощния живот на, на София. Общо заето, ти си била. Трябва да, да се озакони, според мен, тази професия. Тук хвърляме бомба. И аз така мисля. Не, наистина. Трябва да се дават касови бележки. И държавата mm -hmm. печели. Uh, също така, изследвания и така нататък. Това е добре и за. За здравето, в крайна сметка. За бъ... смисъл. И най-важното за държавата, защото е така, искам просто аз. А, ако един ден отида при такава дама, искам просто как се цъка касовия апарат и си тръгна с касова бележка. Знам, че от моята инвестиция в това нещо е отишло нещо в държавата. Истината е, че мисля, че тази професия е полезна, защото има много мъже, хора. Които са в нерав... неравностойно положение. И на които няма как жена да им обърне внимание. А всеки мъж има нужда от женска ласка. Наистина. Благодаря Наистина, ти. Не, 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 благодаря ти, че, че го казваш. Аз преди около няколко години много съдех млади момичета, които започват да прекарат много сериозни отразъци от време с някой по-възрастен, значително по-възрастен, и 70 да. и косур години мъж и в следващия момент се замислям ако аз съм примерно на 70 и се чувствам наистина самотен по някакъв начин и нямам друг избор да прекарам някакво време с жена, какво ще направя mm -hmm. и сега в никакъв случай не трябва да ги описваме тия дами като някакви майки Терези, които просто искат да помогнат. Yeah. Но. Но и аз намирам някаква логика тази професия да, да съществува. Mm -hmm. Много ти благодаря, че пресъждаваш като ме в тази посока. Въобще не очаквах да говорим за това. Това е много yes, сладко. Yes. Това е много сладко. Yes, ти си била малко като Робърт Дениров в шофьор на такси, нали, за да се подготви за ролята <същ> и отива да комуникира с разни такива дами. <същ> да. Готино. Първи курс. Добре, да. изиграе успешно проститутка след това. Да. Mm -hmm. Какви други интересни роли си имаш? Знаеш като и професии? после разбрах всъщност, че а, сценария е по истински случай. Всъщност, те са три а, главни героя. И единият герой е сценарист в, във филма. И всъщност сценариста е този, който пише историята. Това е истинска история. И моята героиня е, това след като заснех за филма, разбрах, е циганка. Ага. Мечто. А тебе и наистина те... има момиче, което не е виждало морето. И сте и показали да видим, да видим морето. Това е да. много хубаво. Теп направиха ли те малко по-тъмна или не беше нужно? Не, бях бяла. Супер секси съм, между другото. С черна перука е така. Секси, облечена. Даже прекалено. <съква> така и Имаш ли голи стени? 20, 20 лева за свирка. Браво. Браво, моето момиче. Супер. Това е. Това е. Ясно, кратко, точно. Да. А, имаш ли голи стени във филма? А, не. Не. Щях да имам, но времето ме спаси. Да, в смисъл. Времето. <laughs> беше много студено. Аха. Беше много студено. Трябваше да се влиза в морето, но беше октомври месец. Аха, добре. Октомври месец беше. Но в сценария пишеше, че тя е. Гола в морето. Защото аз под голи сцени не визирах да влизаш в морето, а нещо по-друго. Малко не, по-интимни такива. Не. А имала ли си интимни сцени по принцип в киното и на сцената? И как се умяваш да подходиш към такива случаи? С а, Иван Ничев. А, така. М -м. Виж го, моля ти се. Да. Имах, а, имах голи сцени. Между другото. Много се притеснявах. Не знам сега как бих реагирала на, на такива на такива голи, голи сцени. Някакси обичам, обичам да е красиво, да е естетично. Нали? Това е актьорска работа. Не винаги е нужно дибидюс всичко да, да, се, да се види, но Той е, то е страхотен Иван Ничев и. А, и с него ли бяха с ексените или? А, в неговия филм. Да, а... може пък да си е поискал човека да се появи като епизодик. Това е малко като Тарантино. И, нали го знаеш? Притеснявах като... се, но много добре изглеждат на, на екран след това. До, доста естетично, нищо, кой знае какво. Даже мисля, че е изрязал някакви по-провокативни неща. Ммм. Mm -hmm. Mm -hmm. А какво представляваше самата... Хубаво е човек да има доверие на режисьора си. <laughs> Съгласен съм. Какво представлява самата секс сцена? Поку <laughs> Секс бечейфъл в български филм прави или на маса. Смисъл... А, така ли? Еми, <laughs> всичките секс сцени в българските филми са налегло. Виждал ли си секс сцена? Аз почти не. Всичките са на прозорец, не. на масата, на... Асата, на... На мивката на земята. А, според мен така повече може да се фалшира. <сък> Сигурно, да. Или може би вие... е по-лесно за снимане. Не или вие не го фалширахте. М Нашата беше на прозорец, например. Това не ми отговаря на въпроса. Какво? Фалширахте въпрос? ли го акта, или трябваше да го доближите максимално до реалността? Е, поиграхме го. А, така. Да. А. Добре, да. Къш, интерес ми е, понеже не съм правил секс сцени до сега, да знам дали ще се очаква от мен да... Нали. но в крайна сметка аз бих се жертвал за момента пред камерата и да стане максимално автентична сцената за това. Трябва ли да кажа нещо? не, не, не. Разбира се, че не. Какви други предизвикателства си имала до сега в актьорската професия? Жени с деца в България, когато спечелих кастинга, мисля, че бях втори курс. И това беше паузата, всъщност, между единия и другия глас. И кастинга ми беше много голям. Три, три четири етапа имаше. И всъщност дойдоха американците, които са създали истинската, истинската версия. И те, те, те си избираха актьорите. И аз съм много горда, че американците избраха мен за това нещо. Много е хубаво това. Но не актьорите, не О'Нил uh, uh, и останалите от каста, режисьорите. Uh, да, които са свързани с самото. Те всъщност е в, в много държави го има. Това жени с деца, ремейка. Тук въобще не беше успешен. Не, не ми беше смешен никак. Ами. Може би защото беше много копипейст. Трябваше малко се по-българи, според мен. Не знам има ли са право всъщност. Не знам, не знам. То е един сезон ли изкара? Два. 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 Два сезона. А бяхме подписали за 10 години напред. Иха. <laughs> Сега се върнах от Турция. Спечелих един кастинг за игра демо игра. И когато трябваше ще го направя, <към> кастинга, си викам, ма, игра. И в Инстаграм, нали си гледал тия клипчетата, ели да дето GTA, как... Да, да, да. Но, много готи. И аз си викам, сега, кастинга ми трябва да е малко... И се движа е така, защото си мисля, че ще е анимирано. Както и да <към> Хареса е. Харесали са ме. С това моето клатушка, не? Всъщност е. А, киното влиза и в игрите. Киното влиза и в игрите. А за коя? То игра? си е реално. С VR очила. Ами, по принцип е китайска. М любовна игра. С а, VR очила. Не, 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 не. Без такива работи. Окей. Okay. Да. А, тя е за. да видиш как се развиват отношения. Мъж е героя. Имаш 4-5 момичета, варианти. И ти си избираш, и имаш два отговора, три. Избираш на къде. Всъщност няколко, няколко края има. А каква е целта на Различни... играта? Доста дълбока тема, между другото. За, за, зачеркнахме. Когато го разпитвах, и тя е, че, например, в Китай има много повече жени, отколкото мъже. И доста мъже остават без. Да, да се преборят с самотата и, да. и това е супер да. таргетирано към тях, те ще консумират да. подобен продукт. Това за Китай не го знаех. В интерес на истината в Русия имат реален проблем за това, защото то само с война и само с изпращане на мъже, които да гинат на фронта, още от втората световна е това, но в Русия си е така. Но за Китай не знам каква е причината. Може да е подобна, може и да е мъже да са били... Мао, не знам дали знаеш, но Мао Дзедун, mm -hmm. това е китайският диктатор, който е управлявал може и десетки години. Аз съм влизал в мавзолея. Е най-кръвопролитният диктатор и а, а, управител. И не, не император, а, не президент. Сега ми избяга думата, но нека да, да го наречем диктатор. Да. Забравих позицията в Китайската комунистическа партия най-отгоре. Най-кръвопролитният в целия свят. Има 50 милиона убити китайци от Мао Цзедун. 50 милиона. Хитлер има около 5 милиона евреи и още, нали, благодарение на неговите глупости, още милиони със сигурност. Сталин има, може би, 20 и няколко. Говоря на тук слагам дисклеймър. Хората, ако искат точна фактология, да си го проверят да. в интернет. Но Цзедун е първи с 50 милиона. Така че, може би, още от тогава да има едно, една такава липса. Аз, това е моята логика. Може и да е погрешна. Mm -hmm. Но много, много любопитно нещо разправяш. Да. Mm -hmm. А останалите. Много, много, много готин а, екип има още българки. Ние сме четири момичета. Другите актьори са а, турци. И а, един актьор от Лос Анджелис също. Който не спира да снима в България, между другото. Браво, момчето. Да. да. А добре, каква е идеята на играта? Тоест, ясно ти комуникираш тези жени, но развиваш ли някакви семейни отношения с тях, като в Sims? Хм, не знам да ти кажа. Това е само демо. А, иначе моята гириня е много интересна. Мистериозна малко, като Forest Witch я описват. Когато го плаши на някакви моменти. И така, има и такъв елемент, който е мистичен, фантазия. Не си го представяй едно към едно. Да. Ама пък да. би го цъкал това нещо Моя, с удоволствие. Моята гириня е лоша. А така. Поне така казват. Но аз мисля, че е добра. Дори лош герой да играеш, трябва да си го оправдаеш. Напомняме обаче, че все пак тук става дума за VR игра, а не да. за пълнометражна продукция или нещо подобно. Дай да кажем името на играта, хората, които искат да комуникират с теб в нея. Да. Казва сте forgetting, се Forgetting Forgetting Emily. А така. Това е явно някакъв китаец, който е самопотънали гимиите за някаква Емили в живота му и трябва да се разсея с малко българки и малко турци. Очевидно. Може да иска да разнообразява. Добре, както и да с глупости. Нека те върна малко на жени с деца mm -hmm. в България, понеже това ми е доста такъв ясен спомен. Точно от, също от моето студентство. Те тогава, успоредно с. На и твоето обучение започнаха снимките. Според теб, как сме в комедийния жанр в България? Можем ли да се справим и да създадем една комедия, която да бъде малко по-интернационална, малко да успее да надскочи нашия менталитет, нашата народопсихология и да стане малко по-космополитна, хайде така да го наречем. Mm -hmm. Мисля, че сме добри в комедията. Между другото. И има чудесни актьори. И а... аз много харесвам Ола Инклузив, например. Той си е много така български. М -м Позитивен е, готин е. Харесвам го. Много български истории има вътре. Ти имаш и хубава, немалка роля там, най-малкото това да кажем. Играя майка, защото това е по-близо до мене по принцип. М -м мисля, че трябва да опитваме. Да опитваме. Дори да имаме неуспешни опити, с опит се учи човек. Не трябва да сме прекалено критични, защото за да направиш филм или сериал в България, ти трябва доста усилия. За да направиш един филм, ти трябват 2-3 години. И това е достойно за уважение. Желанието като цяло. И трябва да се опитва повече, за да накрая ще успеем. Права си напълно. А как би си обяснила отказа на някои наши сънародници да дадат доверие на българското кино? Много хора си казват, айде тук, къде ще ходя да гледам български филми? И понякога залите го показват. Аз, не, не. да кажем, имам другата нагласа. Аз, каквото излезе родно, независимо, че само като видя трейлера и знам, че ще ми е скучно, Независимо от това, отивам и, и подкрепям е. със своя билет. И, аз... и ти ли си така? Да. Защото да дам пари за някакъв американски блокбъстър, където ще има примерно 200 милиона печалба, ми. Какъв е смисълът? Сега не се правя на някакъв меценат. В крайна сметка аз ми лея за това нещо. Искам да имам и компетенция за това, на къде отива жанра в България. Но за мен е важно да се дават нали, такива. Примери на доверие. Да, да се подкрепяме. И аз гледам всичко, което излезе. Между другото. Кой беше последният български филм, който гледа? Филмът на Яна Титова. Гледах последно. Ето, е много хубав. Ми. Малко е тъжен. Малко. Малко е тъжно. Тъжно е, защото е супер реалистичен, но не ти ли харесва? Значи, харесва ми а, много операторското майсторство. Много, много сме се развили, мисля, че имаме чудесни оператори. Кадрите са много красиви кадри, виждам и това е... Браво, браво. Една идея, мисля, че историята може да ни е още по-добра и по-завладяваща. Има какво да се иска, но... Има и, има и много хубави неща. Так, да? Градивна критика. Обичам, uh -huh. обичам и да хваля нещата, които гледам. Сега да казвам какво ми е харесал. Много готина картинка. Много. Yeah. Харесаха ми момичетата. А всъщност това са. Те не са актриси. Много добре стоят на. На камера. Много, много естествено. Но тук идва функцията на режисьора. И той какви задачи ще даде на актьори. Да. Актьор... Ак... да. Актьорите на снимачната площадка. Супер е важно. Ти отлично знаеш. Ти ако не знаеш какво играеш, си като пате в кълчища. Просто обичам да виждам... А... Знаеш, ти в Смисъл, проблема е в мен. От... Относно... Историята, примерно, на българските филми, и той че, обичам да ви е надежда някаква. Разбираш ли? А не всичко да изглежда толкова гадно. Защото в България не всичко е толкова гадно, не знам. Не, не съм съгласна с това. Има и хубави неща. И... Има, зависи от каква призма се погледне. Искам да покажем и хубавото. Да. Но хубавото пък, ако отива в този захарасан по американски ако... Чес, жанър... Не, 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 не. Нека да е... Добре, нека да е лошо, но да носи надежда. Да има вяра. Защото в повечето български филми няма никаква надежда. Няма вяра. То е Тия, Ай, така. тия звуци на маста идеално би чуха нашите слушатели в Spotify, благодаря ти за което. Е, демонстрира само с звуци липсата на надежда нали? да. в българското кино и си права. <сък> Защото последните един-два филма, които гледах, бяха с а, толкова сиви пейзажи, само панелки, само някакви хора, които са страшно депресирани в страшни житейски трудности, псовни, разбира се, нали? Все пак трябва да се покаже, че на този човек му е изключително тежко и трудно в конкретния момент от живота. И това е нещо, което аз също не толкова много харесвам. <сък> трябва да има и такива филми, със сигурност. Но си мисля, че голяма част от а, зрителите, които не гласуват доверие на българското кино, е заради точно такива примери. Бързо прекъсване на епизода с Софи Маринкова, скъпи приятели, за да ви напомня, ако харесвате това, което правя да ме наградите с един абонамент и една камбанка. Това е основата, моят канал да продължи да се развива, да продължава да расте и да достига до нови хора и до нови зрители. Аз съм малко като пирамида направо, така го разбирайте. Благодаря. Ай, все да пак българските филми в киното, се борят с а, някакви супергеройски, с Марвел, с това. Това не е лесно. Не, никакво никак. Е. Не е лесно. Никак. Това е абсурдно. Абсурдно mm -hmm. е просто. Mm -hmm. Сигурно трябва да има някаква държавна политика в тази посока, как да се популяризират, но това вече пък да не отваряме тази тема, защото стигаме и до бюджета за култура и става страшно. Знаеш, кой е най гледания български филм? България. Чух, че най-гледания български филм в България последните години е Бай Иван. Честно! Да. Ами. Не е лошо, че има и такова явление със сигурност, то там, как да кажа, разковничето е малките деца и хората, които харесват да. подобно нещо. Ние като хора на изкуството и хора Не. завършили надпис се някак си вдъхновяваме по-скоро от нашите образци на игра, на сцената или пред камера, докато стилът в този филм е коренно различен. В да. стил, стил, в смисъл, ние отлично знаем, когато сме го учили, как не са спазени, спазени елементарни правила на поведение пред камера. Нали, всичко е супер преекспонирано, няма м, автентичност в част от героите и така нататък. Всъщност не знам дали не е най-гледан, но разбрах, че си е така чух, де, че си е избил парите, нали, инвестирал си с... И си, си си ги върнал, че даже и отгора, който е въл другото. Не, не, аз пак казвам, нищо лошо не казвам. Такива неща трябва да има. А, просто наред с а, този успех, трябва да учетем и като хора, които все пак имат някакъв поглед... Да учетем и някои неща, които не са толкова хубави, не са спазени, дори mm -hmm. като поведение. Но yeah. това, нали знаеш, че зрителят няма как да го оцени, няма как да го види. И, може би, неговото око, особено окото на едно 10 годишно дете, въобще не е толкова критично. То се радва просто, че вижда някой свой а, такъв идол от интернет. На големия екран. И пак, супер, наистина, смисъл, това все пак вдига брутния вътрешен продукт. Децата. Децата много гледат интернет. Аз седя и по. По Орлин, Малкия. Кои влогъри гледа Орлин? Той е на 10 сега. Значи, той много се интересува от игри. Та, нормално. А, и гледа. Всъщност, преди гледаше много. Гледаше много как някой играе. Игра. Човек. Това е супер странно, но. Но е нелепо. Наистина, малките. Да. Забавляват на това, харесва им. Но трябва да ти кажа, че ние бяхме по същия начин. Аз като съм бил на 10, съм ходил по компютърни клубове да и правя същото. И седи гле... и Омаверно, седия, гледам. Ми да. В смисъл, това всичко се повтаря. Абсолютно да. нормално е. Да. Гледа игри. Сега, през последните две години, година и половина, гледаме много футбол в къщи. Чефо много футбол гледам и аз. Запозната съм. Барселона е любимият ми отбор. А, Меси е един от иду, идолите ми също. Много готин. Гледах два документални филма. Страхотни. С Барселона. Също сега съм заобиколена от момчета. Драго. Кво да е друго? А, другият ни син Павел, който е на 18. И Урлин. И бе хубава, хубава. И драго ли е фен на Барселона? Драго, драго е фен на бокс. Гледа много бокс, Орлин гледа много футбол и, знаеш, никога не съм я виждала по този начин тази игра. Обаче я видях по, по много готин начин. Покрай тях го, го усетих някакси, показаха ми. И той, е, че всъщност, когато загубиш, да не е той игра. И е много готино да видиш едни успели хора, един готин успял отбор, когато загуби, как се справя с. всъщност с загубата. Как се справя. Това се отнася и за боксьорите. Много. Мъдро е, готино е. Това се отнася и за живота. И за живота, генерално. да. За живота много ми харесва това. Трябва да ти кажа, че аз точно в момента съм на тази страница от живота ми, когато. Не всичко е така, както аз го искам, но въпреки това вярвам, че колкото повече а, стисна заби в момента и колкото повече трудности си създавам под формата на дисциплина, редовни тренировки, да правя това, което дори не ми се прави. Mm -hmm. В същото време знам, че когато дойдат още по-трудни времена, аз ще съм много по-здрав и готов да ги посрещна. То това е и цялата идеология на стоицизма. Тази философия, която много често пропагандирам в канала си, защото за мен наистина, основа на психиката, на здравата психика на човек е да не се страхува от страданието. Защото ние на тази земя страдаме. Ние страдаме ежедневно под някаква форма. Всеки ден правим нещо, което не ни харесва. И не трябва да. Не трябва просто да бягаме от неудоволствията, защото не. колкото повече ги избягваме, те в последствие ще дойдат. И ще дойдат още по-лоши. Да. Същност, въпрос на, на реакция. Също. И как, на реакция? Как, как, как реагираш на, на нещата? Но то, ми... На, на да. нещата, които не се случват така, както искаш. Много ми е интересно, ти какъв а, поглед имаш над трудностите в собствения си живот и как реагираш ти? Какви са твоите механизми за справене? Когато нещо така лошо се, се случи имам нещо на предвид между другото, някои неща. Първо реагирам с а, хм, много голямо разочарование. Някак си това емоция, от която не, не мога да, да избягаш. Минавам през палитра от емоции и тя е първо разочарование, после тъга, после агресия. Докато накрая се примиряваш и идва вяра някаква. И дойде ли вярата, нещата се оправят. Но преди да дойде вярата, има ни някакви емоции, през които трябва да си минеш. Ми... Хора сме. Бях чел Едно точно разпределение на емоциите, които човек започва да изпитва, когато му се случи нещо гадно. И не знам дали ще ги кажа в точната последователност. Да, обикновено всичко започва с отричане. Да. Това не да. може да е истина, абсурд, това не се случва. Да. Не, не искаш да го повярваш. после виждаш, че то се е случило и започва яда. Ай, точно така. Започваш да се нервиш. Как може? Абсурдно е това. Защо на мен? Точно сега ли? Mm -hmm. После я да преминава в тага, т.е. вече ти си наясно, че нищо повече не можеш да направиш. Mm -hmm. Мъчно е. Тагата отива в приемане, и в момента в който приемеш трудността, някак си след това е много по-лесно да продължиш напред. Но okay. всичко до момента на приемането. А, е трудно и е тежко, и трябва да се стремим, когато някакви много гадни неща не се случват в живота, първите ам, няколко стадия да ги направим максимално кратки, ако можем въобще да ги пропуснем. Най-голямата философия е там, когато ти се случи нещо гадно, директно да приемаш. Абе, има ли такъв човек? Сигурно няма. Всеки човек се е чувствал слаб, всеки човек емоционализира в една или друга посока, в една или друга степен, но поне трябва да се стремим към това да не избухваме също това е втория стадий на яда, примерно при мен отсъства, или пък може би наистина съм се умял с годините да го огранича, но смея да твърдя, че рядко се ядосвам, да се ядосвам, да троша. Аз никога не съм хвърлял, никога не съм крещял да стигна до чак такива неща. Ще си мрънкам, не може нещо да, да, се, да се нервя на себе си, обаче чак до такива крайности не. Но пък на нивото тага, там също съм стигал до по-големи мащаби на тази емоция. Да. Но. Някой път, не знам дали ти си така, съм се чувствал дори щастлив от това, че съм тъжен. Изпитвал ли си нещо подобно? Ами. Някакси да ти е хубаво, че ти е тъжно. Хм... Много е странно. Значи не е само тъга, може би е и. И нещо, и нещо друго има. Едва ли. И тъга, и. Ако, ако да речем, си кажеш, че това те учи на нещо. Може да е хубава тъга. Да е да знам. Може и да е хубава тъга. Знаеш ли, аз мисля, че съм развил това усещане към тагата защото много пъти в живота ми, когато съм бил много тъжен и ми е било много трудно, след това пък е идвал някакъв връх в да. живота ми. Някакъв такъв мой си, т.е. Аз съм осъзнал, че това е голям успех за мен в конкретния случай. И когато в момент съм тъжен, някакси, може би, това ме вдъхновява и това ме приповдига, защото знам, че неминуемо това нещо ще свърши и ще дойде нещо по-хубаво. Да, и то е като тази поговорката, с всяко зло за добро, или след бурята идва дъга. Виж, това, между другото, са клишета, нали? Но те са клишета, точно защото се истини. Абсолютно си права. Не знам дали в моя подкаст или в някое гостуване бях споменал за една книга, която прочетох наскоро и тя тотално вече затвърди това мое убеждение. Допамин нейшън се казва, нали? Mm -hmm. Нация на допамина. Разбирай. И се набляга на този постоянен, константен баланс, който трябва ние да спазваме в животите си, за да сме щастливи, баланса между болката и баланса между удоволствието. То е буквално като на тези люлки, на които а, се люляхме като деца. Едното дете седне no. на едната а, част на дъската, другото детенце на другата част. И съответно, когато ние изпитаме Малко повече болка в живота. Съответно, след малко, като везна, удоволствието пък ще дойде надолу. И на този принцип е един такъв постоянен баланс. И може би това някакси ме а, държи в трудни и те, моменти. И те успокоява, да. Да, много баланс. е баланс. Аз и затова между другото. баланс в света. А... В света няма да го кажа. И, и защо? Защото понякога е печелят. А какво губиш като печелиш? Е, тук влизаш вече в някакви много метафизични <сък> <сък> въпроси. Много философско. Това тук е и Сократ, нали, ще се затрудни и се почеше по тиквата. Много философско. Да, но ти благодаря, че ме накара да разсъждавам по-дълбоко върху болката на човек и как Много да обичам да такава с нея. литература, между другото. Научета Такава. Интересувам се от баланса. Ще ми я кажеш пак тази книга. да... А, можеш ли на английски да четеш? Ще можеш. Мога. Да, супер. Изобразително изкуство в търговище, но и едно английско езиче си да учива. И как бе? Е, демото ми беше на английски, ти как си мислиш на български? Добре, не? добре. Не то вече ние сме принудени просто във века, в който живеем да знаем този англосаксонски пропаганден е, западен език. Разбирам всичко, между другото, малко се притеснявам да го говоря. Да, нормално е. Ние нямаме някаква ежедневна практика. Да, притеснявам се. Дали, дали звуча добре. Но много самочувствие ми дадоха да, инвеститорите, които са в играта. Те са... Това има роден език. И са... А, ма те викат... Насякъде всеки са... има някакъв акцент. Дали ще е испански, мексикански. Те са свикнали с това и го приемат за супер нормално. Това е един перфекционизъм, който и ти и аз трябва да борим. Да. Аз съм по абсолютно същия начин. Може и да ние от престоя в надвис, където знаеш, че за всяка сричка са ни бухали в главата. Тук въобще не ти се чу това на сцената и започваме много да обръщаме внимание на тези неща. И даже знаеш ли, че на кастинга, след като си пратих първия кастинг за, за играта, Uh, режисьора, турския режисьор, каза, моля те, намали си малко Славик. <плук> <плук> и аз съм, оле, оле, но съм София зле. София много, много съм зле. Мале, ужас, както и да е намалям го, репетирам супер много вкъщи, с драго, слушам как се произнасят някакви думи. И пратих си го без Взеха ме в крайна сметка, отивам, играя го. А, между другото, София, за акцента, говорих тук с а, шефовете. Остави го. Не се опитвай да го поправяш. Върши чудесна работа. Те за това са взели. И аз благодаря ви, хора. Много яко. Да, така, дай ми повече, повече самочувствие ми дойде. Дай да кажем няколко думи все пак и за твоите появи, защото наистина ти си една хубава, просперираща, талантлива и реализирана българска актриса. Коя роля е най-близка до теб от всички тези м, твои появи на малкия екран? Е, аз ти казах. Ролята на майката с семейството. Тя В инклюзив. Е, да, да. Тя най-близка. Да. Хората по улицата, припознават ли те с някоя от ролите? Със сигурност. Това е малко такъв риторичен въпрос, който задавам. Но с коя но... най-много те припознават? Mm, зависи какво се дава в момента. Ако се дава пътя на честа, аз съм Жаки. Ако се дава инкузии, аз съм О, Елена, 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 Елена. Много, много готина енергия получавам, между другото. Връща ми се. Много, no, много no, хубаво ми се връща. Със сигурност, човек. Как няма? С без смисъл. Това са. Много любов. Това са едни свежи телевизионни продукти. Разбира се, не перфектни, но факт е, че дават някаква готина енергия и много трудно някой може да те спре на улицата, когато си актьор и да, да ти каже, ти той герой ли си, Ве, ти си голям тапак. Докато това може да се случи, когато си влогър и си казваш мнението <laughs> по някои неща. Верно. Е, да, да, но не искам да задълбавам повече. А, много по-млада изглеждаш на живо. Е, типа, не си толкова висока, колкото си мислех. Малко си ниска. Еткия. Е, такива да, неща съм чувала съм неща. Как, как директно ще ти го кажа това? Да, ма с добро го казват, между другото. А, ти си по-слаба, бе. Е, ми тя камерата май е качва килограм. Е, така. <laughs> е, много е сладкото. Да. Много е готино. Ами, как реагираш тогава на една ситуация, в която хората усещаш, че лека по лека започват да спират да те разпознават? Знаеш, че Кариерата на всеки един актьор преминава през известни върхове и спадове. А Усещаш е? ли понижено светоусещане, самочувствие? Мислила съм за това м и а започнах един проект нов. Започнахме с драго. Правим нещо много готино, много наше, сценари, за филм. Влизаме в киното. Прекрасно. Даже сега аз не знам се верна ли съм, мога ли да ги казвам тия неща, да ги кажа ли или след като се случват. Но стискайте палци да стане, <laughs> да стане хора с добра енергия, ще го кажа. Много ни е на сърце. Но ти много нищо не е каза сега. Ми, нищо не съм казала, да. Е, много бомбата. ни е на сърце. Знаеш ли, а, направихме го в един много тежък момент за нас. М -м -м, малко се бяхме депресирали, да ти кажа. И двамата, семейно. Ами <с hills> семейно, ковида човек. Покрай ковида. Имахме паника таки, борили сме се с тия работи. И двамата, не знам. И двамата, наистина. А за, за, групови паника таки за първи път чувам. И, не, те не са по едно и също време. А, okay. е в паника така, другия е спокойно, <рък> диша и всичко ще е наред. На следващия ден другия е така... Леле, смятай. Абе, случвало се наистина, особено покрай, покрай ковида, отразими си, наистина. То се отрази на цял свят, не само на мен. Факт. Така че... Но е важно да обърнем внимание на това, че Драго Симеонов е мъж, стъпил на земята, възрастен, реализиран, и виж, че дори на него му се случва нещо толкова, толкова неприятно. Да. И а, преборихме се с това нещо и то. Креативно. Креативно, решихме да го опишем. Решихме така с вяра, с надежда, дори да се насмеем над някакви неща. Написахме един а, комедиен сериал. То е само проект. След което развихме нещо друго за филм, както ти казах. И даже вече имаме екип. Имаме продуцент, имаме оператор. Имате и статист. <съправда> не, ние ще вземем за готина роля. Не, не, аз виж сега не съм учил надпис, да си знам мястото. Искам да съм си там да се появя с левия крак по едно време в бекграунда на без фокус. Това <съправда> може. И, не, мислихме между другото за тебе. Супер, дано. Мия да много да измислим. Говорили говори съм си. Да. Наистина. да, да, дано, ще се радвам. Наистина аз съм малко като на резервната скамейка, като играч, който иска да влезе в 92-та минута на мача. Не съм играл от години вече. Тук започвам да правя някакви артистични неща в канала си, защото не издържам. Да, си го пожелаем и да го манифестираме. Искам ви палци, ми то сега. най голямата трудност, според мен, предстои. Тоест, да. сценария звучи да не е лесно, но е може би малко по-лесно това да намерите финансиране. Hmm. Ще, е, ще кандидатстваме е, за финансиране. Така, одобрени сме на, на, един етап. Аз съм много горда с това. И ти знаеш, пътя е дълъг, очаквани още. Още. Да. Очаквани още. Но хубав, хубав, интересно е. Интересно е. Има да. случаи за някои сценарии, които отлежават с години, а някои сценарии отлежават и с десетилетия. И никога не знаеш дали пък това не е правилното. Едно нещо да се създаде и да се в последствие реализира след 10, 15, 30 години. Ей, надявам се това да не е наше. И аз да, се надявам, И аз се надявам със сигурност. Но, супер. Е. Човек трябва да е проактивен, особено в тази професия. Мисля и за представление също така, но е това, което казах в началото, да кажеш нещо от себе си, да, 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 да дадеш нещо от тебе. А, чак сега се чувствам готова, може би. И то не е напълно, да ти кажа. Особено е. Особено е. Трудно е някакси понякога да се сработиш с хора и да стане наистина химия. Много всеки иска да си играе с хората, да са му приятни, обаче не е винаги е възможно. Ти всъщност в момента някакви театрални участия имаш ли? Не, в момента не и точно защото сцената ми липсва. Мислим за някакъв а, хибрид. М, такъв а, между стендап и театрално с драго заедно. Да, си той. Добре. Мислим заедно го направим. Има и предвид, че стендъпарите много не обичат, когато актьорите започват да зоват своите театрални продукти нещо като стендъп. Мразят го. И аз съ... Няма да е стендъп. А, ясно, <съща> пълно ги разбирам, понеже съм ходил няколко пъти на опън майкове, подготвял съм свои текстове, това нещо е много трудно. Това нещо за мен е много по-трудно дори от актьорската професия. Виж, аз казвам нещо като Стена, защото Драго се е занимавал с това. И всъщност той ще с мен, с, с, с мен на сцена, ние така го мислим. Драго да. правил ли Стен да как... Ей, как не го знам тук. Разговаря Наистина. Така че не е обида. Та, да, в никакъв случай. Мадрал ходил ли е на Опан майкове, такова си смешки? Ами, Ролствал е, устата с Тео с тази всичките. Да, да. Имаше стендъп комеди в едно заведение до Младежки театър и то всяка седмица а, беше много добър, между другото. Супер му се отдаваше. С а, Тео Чипилов също правеха такива бе... Ох, как ми излезе Пускат такива стари филми и ги дублират отгоре. Ама импровизират. И се получаваше супер готино. О, това е много супер смешно. Готин. Да, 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 да. Представям си. <съща> Има такова видео в интернет, не знам дали го е правил Драго Симонов, но е, <съща> но е добро. Една изрязка от дързо си, красота, минутка и половина. Скандално смешно е. Както да. само се обвинява от кое е пръднал. Не знам дали си огледала. Не А, да, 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 сетих се. Орлин ми кое... го е пускал това. о, не, това Във... е ужасно смешно. <същ> да, да, да. Просто да, да. виза единия персонажа с цялата сериозност, защото <същ> нали? те дърси красота, са много сериозни. това дърси кръста да, ли? Аз си мислех, да, бе... че е някакъв ъ... друг сериал. Не, не, дърси кръста. Отделно, естествено, има, сигурно и някои. някоя друга такава пародия на друг сериал, но е много оригинално и много смешно. Готинко. Добре, а, относно пък киноизявите ти, а, кое остави най-голяма проправи, т.е. най-голям път пред теб за бъдещи участия? Кое беше най-успешното твое начинание? Хм. Не знам, според теб, кое Не мога да ти кажа, защото ако подкрепям българско кино, то българските М -м. сериали не мога да ги насмогна. И... Сега ще ти кажа. Я мисля, че най-големия успех ми е, че показах, че мога да играя драма и комедия. Ще ти кажа защо. Защото тук българските актьори, така, е виждам и не ми харесва, че се набеждават. А, този е само е комедиен, тази е само драматична, примерно, а Можеш да си, да си всичко. И а, много ми хареса, че по едно и също време играх в а, два различни сериала. И един е драматичен, другия е комедия. И аз съм супер различен от двете места. Кои са сериалите? Пътя на честа и Оуен Куздив. Ага. Защото единия е комедия, друг е драматичен. Хареса ми, че имах възможността да покажа, че мога и двете неща да ги, да ги играя. Много малко хора имат тая възможност. Да. Така, не, не, у... набеждават се, наистина се набеждават, някак си. Определено е шанс да можеш наистина да участваш в две различни продукции, в два различни жанра. А има ли жанрове, които пък не си пробвала а би? Ужаси. Примерно. <сък> прим... Имаме ли, ли ужаси български? Ми, има някакви опити, да ти кажа. Да, триори. Какво ти се играе? Аре, така Че, да ти задам въпроса. Ей, това драго да е да го пишеш сега, много ми си играе. Ама да, ние нищо не можем да кажем за него, така че не мисля, че е интересно. Но ми драматично е, тежко е, и има надежда в него. Ей това, okay. което е да. управя за така. Има да. Неща с надежда ми се играят. Нека да е трудно, ама да се види как преминаваш през тея трудности. Има ли си по-голяма трудност от момента покрай пандемията и съответно дори паникатаките, до които сте стигнали семейно? Ох, ами, имали сме, имали сме, да. Да. Какво е... по-страшно от паникатаки? Тя, да, не знам, драго ще се разсърди силно, ако го кажа това, той го пази в тайна. Защо да се разсърди? А... Януари месец беше много тежък. Чев. За мене. А, защото Драго влезе в болница. Уж за нещо така супер рутинно. Всъщност нека го разкажем. Може би ще, ще е полезно и да, за да. хората. Абсолютно. А, за нещо рутинно. От херния. Го, го оперираха. И а, така планирахме я след един месец, кога ще е удобно да се направи. Влезе на операция, тя продължи много дълго, беше в интензивното супер дълго време, имаше така кръвоизлив някакъв. Нещо се обърка човек. Нещо се обърка. И аз това въобще не го очаквах. И имаше ни няколко дни, в които. Минах през цялата тази палитра от емоции, която ти разказах. С тага, с агресия, с какво се е объркало, ма кой е виновен, разбираш ли? И имаш един период, в който така не исках да се, да се примиря. Имаше голяма опасност. Или поне аз така го усетих. Не знам, имаме голяма опасност, но много се изплаших. И не можа да спа -ти по цяла нощ, висях там и в болницата, видях го в... веднъж, в... единия път го видях в супер такова лошо състояние, и пак почва да кърви, път трети път ще се прави операция, и аз съм, какво става бе? Какво става, какво става, какво ти, ти...? се обърка? И трябва да говоря с други лекари, имах агресия към лекарите, към болницата, към живота, към света. Как мога това да се случва? Обаче, аз в принцип като изпанския тежки моменти гледам да се събирам и да оставам насаме саме със себе си. И имаше един период, в който аз даже и сънувам много, между другото. Така, Сънам някакви неща, де се сбъдва, дет па такова, на някой не обръщам внимание. И това имах и сън такъв. Ако щеш, дори и себе си обвиних, че нещо не съм направила. Като... Или не съм предупредила. И а... в момента, в който не знаем, ще се оправят ли аля се оправят нещата в а, кабинета на, на доктора, чакаме изследванията, да видим, ще се прави лоша на операция, какво ще се прави. Той излезе, аз седя сама в кабинета. Бясна. Трепери ми окото, сърцебиене получавам, ядосана съм. Ядосана съм на Вселената, на Господ, на всичко. И седя, седя, човек си запалил свещичка, доктора. Гледам една четирилизна детелинка, Ма така, плазма. Аз в някакви такива трудни моменти се виждам някакви 4-листни детелини и то, В такива моменти човек не знае, не знае как, какво да прави такъв. И. Фарям се телефона, нервно ми е, не знам, не мога да намеря място. И получавам 0000 часа някакво съобщение от някакъв мой фен, картинка на една икона на Свети Атанаси. А, Антони, извинявай, на Свети Антони. Който пише, че днеска има празник и а, м той по принцип бил на, на рани. Аз не знаех, не знаех за този светец. Помага на рани, помага на семейства и аз в такъв момент човек няма какво друго да прави. Освен да се моли. И да вярва. И чух едно тихо. Вярвай. Уф. В този момент. И си викам: Добре, вярвам. Вярвам на, на тия доктори. Вярвам в доброто. Вярвам, че се оправи. Вярвам, че е трябва да преминем през това нещо и да ни научи на нещо. Вярвам, че всичко ще е наред. Вярвам, че доктора не е сгрешил нещо, а че иска да му помогне. Вярвам в тази болница. Господи, бъди в тази болница. Господи, помогни на, на всички хора тук, които страдат. Бъди в, в, в ръцете на лекарите. Помогни на. Бъди очите им, бъди тяхната интуиция, бъди всичко. Много се молих. Дадох и обещание. И това обещание е да. Да се радвам на всеки един ден. На, на всяка сутрин да си казвам благодарна съм. благодарен съм за всичко, което имам. Да, да благославям хората около мене. Да казвам хубави неща. И това обещание си го спазвам и до днеска. Доктора се върна и вика, ми не знам какво стана, вика, ма спря да, да кърви. И, и се оправи. И се оправи. Два месеца по-късно, ме е страх да разкажа на Драго това нещо, през което минах. Ай, той беше много лекарства, така, опоен. Съ... Той, може би, не знае през как... какво... какво се е случило или опасно ли е било. Два месеца по-късно му казвам, така и така, разказвам цялата тази история и той ми вика, а, свети Антони! Е, човек, сетих се. Той е много готин светец. Аз като малък бях много впечатлен от него и съм го рисувал. Викам, така ли? И ми вика като малък, вика като детенце. Го видях, той показа ми на една рисунка с една брада дълга и всякакви дяволи го дърпат. И като дете бил много впечатлен от, от тая рисунка и го нарисувал. И той. Фантастична искреност. Много ти благодаря. Аз Абсолютно се потъпих в, в тази история с хепи енд, което е супер, супер важно и е много поучително, че го разказа и много ти благодаря, наистина ти като една актриса си влезе в един хубав, искрен, истински монолог. Така е. И, и се радвам, че те попитах, защото тези неща трябва да се говорят, не може всичко да е хахо хихи и в живота не винаги е всичко хахо хихи и много се радвам, че, че сте преминали заедно през Да, да много това. ми се разсърди, че го разказвам. И няма за какво. Той Но, така не че и тук ще дойде той пък ще разкаже своята гледна точка. нали? Той пък как е бил Той плен... тия неща ги бори с uh, чувство за хумор. Абсолютно. Точно така си подходили преливаха, и аз... Преливаха му кръв и такива и той седи надрусан. <laughs> Преливат му кръв. Маса ти с неща. Това е жена ми. Много е хубаво, кръв ми преливат. Аз съм наполовина цигани, много се радвам. Гениален. Не, не, да не е смешно и в тежки моменти. Винаги съм се чудил наистина за тази мистична. Опасна работа. Да, за мистичната сила на човешкия дух. И как той може да се прояви в някакви толкова абсурдни ситуации, толкова. Трудни дори. Верно е. И съм наистина на мнение, че човешкият дух е мускул и той трябва да се тренира. И не може да правим само лесни и леки неща в нашия живот и по същия начин да очакваме в толкова трудни моменти ние да сме здраво стъпили на земята. И съм много против дори възпитанието на децата да преминава с едно галене. Сперце. Не съм родител, не съм още компетентен, със да. сигурност, но съм, примерно, много впечатлен от северните народи, как а, буквално си ги хвърлят децата в някакви студени такива геолове или езера, нали, за да ги каляват, мият ги със студена вода. Взимаш ли още студени души? Вземам, разбира се, как, всеки божи ден. Драго го прави всеки божи ден, по 5 минути човек, всяка сутрин от 3 години насам. Много яко. Между другото, я питай, че е в ще да взимали студе. Викам, <съща> ще го питам. <съща> да, аз, но аз да съм го А, аз го, го правя. Ти си първата жена, която чувам, че взема студе и душове. Да. Не всеки ден, но ето днес си взех, например, два-три пъти в седмицата, когато го усетя. Не съм... Когато да, София, аз никога не го усещам. Никога не го усещам. В смисъл, ти трябва да си извратен до това, да ти харесва. Нали да си казва, много, ако сега е взема студен душ. Напротив, аз харесвам момента след студения душ, че съм си да. го взел. О, усещането е. много прилихна енергия между другото Абсолютно. Отново, по същата логика, която ти казах: ти си направил нещо, което не искаш. И това да. е основата на човешкия прогрес и на човешкото психично здраве. А, даже зимата започнах нова тактика. Не само да се къпя с студена вода, а сутрин, в първите, примерно, 10-15 минути, докато се събудя, да вземам и една минута студен душ. Тоест, просто леко да ме облея, да се съвзема. По една минута. Това е сутринта. А след обед, като се къпя по принцип, нали, след тренировка или нещо такова, тогава са три. И винаги си ги засичам, защото ако не го засичам, винаги има възможност, а, готово, нали, в същото време съм на минута и 20. И ти го засичаш, и драго така, и пе, пе по душа. Е, аз чак не пе, аз <сък> пълен чеши този човек. Да, <сък> опасен Велико. Вие имате всъщност, жените е по тънка кожа и ви е много по-трудно наистина да понасете студ, но може би пък за това понасете горещо ли, те да знам. О, да. Вие а, сте... виж, аз взимам контрастен душ между другото. А. Първо, с много гореща вода. Ма направо пара. Не мога да... Нищо да се види в банята. След което, натоплива съм се и съм готова за студения душ и пускам студения, но лека по лека. Не шоково. О, хладичка, хоп хоп, хоп докато не стигне до студено, е така. Аз съм на... Частичко от това си хвърля вече и бойлера. Аз не го използвам. Общо взето. Може би, само евентуално, ако ще чистя, нали, все пак с е, гореща вода би било по-хубаво. Да, само ето, единствено за това. Не разбираш дали има топла вода или няма у вас. Не ме и вълнува. Аз не я ползвам. И драго е така. Вихамара бе трети, четвърти ден нямаш топла вода. И той, Така, аля, аз къде знам? Мене не ми трябва. Ох, много е хубаво това. Да, много хубава практика е. Много хора, които а, бяха гледали първото ми видео за Wim Hof метода, веднага ми бяха писали. Това е много интересно, много впечатляващо. Не знам дали аз съм повел някакви хора в тази посока и в този навик, но е факт, че в момента всички мои приятели около мен вземат студени душове. Много е странно. Добре, Добре хайде, локо. хайде. Не всички, но положително повече от половината да. въведоха този навик. И няма човек, който да казва, не, това е не е добра идея, не се чувствам добре, а, лошо е на, а, за организма. Напротив, това е супер каляващо. Най-малкото, аз много боледувах преди да вземам студени душове. Много боледувах. Много <съкълзвам> им беше а, слаба имунната система. И да. като промених някои неща в ежедневния си начин на живот, като добавих и студените душове, но има и дишането. Дишането, което правя всяка сутрин. Драго, прави ли го? Не, не знам. Дишане нещо. Диша, май, диша. Понеже, да. <съща> <съща> Понеже Вимхов метода съдържа в себе си, както студени душове, излагане на и студ и дишане. Да, смисъл дихателни упражнения, Подобно на медитативна практика за нас, на, на, насищане на кислород в mm. организма ти го правя сутрин за разсънване. Там се получава едно леко замайване, дори е много любопитно. Да. Знам, че е полезно за стреса. Да, да, абсолютно. Аз а, живея по този начин, независимо, че стреса не подминава всеки човек, нали, колкото и да искам да, да си свиркам с а, уста по някое аз не го. Правя по този начин, но тези двете неща са част от моя живот вече четвърта или пета година. И само в един момент реших да го поспра и веднага изпитах слабост в имунната система, разболях се, влачих едно болно гърло а, седмици сигурно. Mm. За мен това работи. Други yeah. хора може би ще си ще си помисля, че не работи за тях. Възможно е. Отново да се върне на това, което казахме, че организъм Заедни, с организъм да. не си приличат. Добре, относно храната, как се храниш? ям Ам... всичко. Не ти Нико Никога не съм пазила диети. Да... Мама и тате, <съкъп> благодаря съм на мама и тате. Хапвам си всичко, гледам да не прекалявам с а, сладкото. Въпреки, че има едни дни в месеца, в които много ми се да е сладко. А, унези е дни. Жените ще ме, <съкъп> да. ме разберат. Но. Да. Ям месо, не обичам Агнешко, но много ме агнешко, да, не. Шапвам се, шапвам си, иначе месо, свинско пилешко, зеленчуци, картофи ядем почти всяка вечер, човек. Аре, Със всичко. Картофи мога да ям всеки ден. За обяд, за вечеря. Много обичам. И батати. Авокадо вече не ям. Сериозно, след тази случка. <laughs> да. Шугувам се. М да. Но след тази случка, между другото, наистина не съм си купала авокадо. Прекалено ме стресира. Да. Ти, не знам как не си стигнала и до паника, така. <си> не, нямаше. А, да. Готвиш ли в този ред на мисли? Готвя, да. Готвя. Най-често? Какво? Картофи. А, да, ти казвам. <си> Разбира се. А, Картофи. а фастваш ли? Ами. Знаеш ли какво е фаста? И да. Започва да набира доста популярност. <си> сутрин не обичам да ям, между другото, след като се събуя. И те се събират така, часове. Обичам да си хапна на, на обяд. Направо. Правя абсолютно същото. Да. И даже е доказано, или поне по хората, които следя в интернет, говоря за американски невролози, като Андрю mm -hmm. Хюберман, ако въобще си чувала, супер способен ютубър, нали, професионалист. Но той беше обяснявал в един от епизодите си, че храненето а, сутрин е добре да се поотложи или ако искаш да си закусиш, закуси, но не веднага да. след като се събудиш. Да. Това се отнася същото и за кафето, не знам дали знаеш. В първия един час е добре само единствено вода, например. Да. Да, да консумира човек. Докато mm. малко ти се сработи организма. Ся... Аз не мога да обясня като невролог или да, хранителен да, експерт, да. но си го спазвам. Разбирам, чувала съм го, между другото. Чувала съм и, че нагладно не било хубаво да се пие кафе. Това да, понеже той е киселинно mm -hmm. и може да ти се отрази на, на стомаха най-често. Да, пия си аз. Пия си. Ти общо взето внимание, нямаш никакви ограничения. Не, не. Даже правим си планиорки с Драго и кафето е част от, от тази планиорка. Правим си кафенце сутрин и сядаме и си обсъждаме някакви неща, си говорим е такова като някакъв ритуал сутрешен Това е толкова. Планиорка. Планиорка за днешния ден, за утрешния. За... Това е толкова хубаво. Това да. е толкова яко. Тоест, имате си го като част от деня, преди всеки да се затича на да, някъде. Да. Да. 20 минути тук почвате да си говорите нещо. В смисъл, да. сядате малко като на подкаст. Или да, как? да, точно така. Даже как 20 минути? 2 часа имаме. Е, е. е ставаме, като станеш рано, имаш време. Два часа си говорите сутринта. Да. Това е малко контрапродуктивно. А, не спираме да си говорим. Ние. Yeah. Ние сме си най-добри приятели. То, така и трябва да бъде. И е прекрасно това. Наистина много се радвам, че сте толкова. Mm, ali, един в друг с комуникацията си и сте супер сладки. Просто се очудвам, че имате време за два часа инвестиция в сутринта, когато всеки бърза, да седнете и да говорите. А вечер какво да. правите тогава? Вечер работите. Вечер. Са научи ми се смееш. <съква> Гледаме Ергена. <съква> Уау. Ами, виж, той е. Любопитен социален експеримент. Да, и аз така мисля. Аз ако имах компания, ми е. също щях. Та е женска казарма някаква. М не, не точно. <сък> не би го нарекал да е така. А, имаш ли фаворитка от останалите участнички? И въобще, как гледаш на отношенията в този реалити формат, щом си такъв редовен фен? Ми Интересно ми е. Мисля, че много жени събрани на едно място не е на добре. Това е видно. Но кажи нещо, което не знам. Миличките. Ми съжалявам ги. Къде... Не ги мисли. Ужасна ситуация. Не ги мисли, защото в момента 90% от тях захлебват посредством инстаграм кампании. Спокойно. Нека, нека. Да бе, няма проблем, разбира се, нищо лошо. Те затова са влезли, така да се каже. Но ми кажи малко повече как гледаш на отношенията в това нещо и въобще разглеждаш ли го по някакъв по философски начин или чисто и просто като английския термин guilty pleasure? Hmm. И тук какво, философско? Да? Там, там, нищо, за там нищо философско не мога да ти кажа, човек. Не знам. Ма пък се забавлява. Е, да, да, всичките ги нацелува обаче, гледай. О, голям играч. Знаеш, е много ми е интересно как как не име Значи, целувал се с тебе до сега и ти е ка, уникални моменти, ти си страхотна, ти така. И в следващия момент обръщаш се и той се целува с друга. Аз не знам. Аз това нещо... Аз съм... Как не те е срам? Как не те е срам? Част от критиката към предаването е, че се демонстрира някакъв прекален мачизъм, с което пък жената е приравнена като обект и така нататък, как не е правилно да се разглеждат нещата точно като 20 жени за един мъж, mm. че звучи малко дори на мюсюлманско, ако ще. Как, как гледаш на, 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 на подобни коментари? Има ли mm. нещо с което те според теб са прави? И ми, това не е, не е естествената ситуация на, на отношения. Виждам, че повечето жени там, между другото, са с а, самочувствие и може би за първи път са в такава ситуация да, да охажват мъж. Мисля, че не им се е случвало допреди. И им е тъпо е, Да, да, много, много не естествено. Много не естествено. Интересно ми е как ли се чувства Ергена. Не е ли? Ох, би с нами човек. А, много му е добре според мен. Мислиш ли? А, как? А пак след формата, пак колко ги е нашапкал, направо не искам да знам. Извинявай. Просто разсъждавам на глас. Ти би ли участвал в, в, в този формат? Не, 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 не. Нищо като Биг Brother. да. Ерген, то между другото, всяко реалити вече заприлича на Биг на Брадър. Аз, понеже ми се случва, докато снимам, редовно да живееш с, с едни и същи хора, например он-инклюзив, като снимаме, и 2 три месеца, два месеца, а не ти си на Велинград, например, и ставаш сутрин, работиш хора, лягаш си с тия хора, хора празнуваш с тия хора. Наистина като Big Brother си е и аз съм от хората, които малко време на саме искам. Искам да остана сама с мислите си, да си медитирам имам нужда си вия семейството, например. Не мога. Аз съм същия, има една много хубав, хубав цитат в интернет за артистите, че това са Едни хора, които постоянно се движат между желанието да се покажат и желанието да се скрият. Да. И аз съм по същия начин. Mm -hmm. Понякога мога да съм крайен екстроверт, понякога въобще никой не искам да ме занимава. Не, не. А, но да, да, сложно е. Бил съм в подобна ситуация, не в продукция, но понякога наистина човек иска да, да си остане сам. Да Извинявай, в Survivor ми беше именно за това. Така, Особено важно да мога да отида някъде в а, джунглата сам. Ако трябва да погледам нагоре нещо да си помисля, а, много е, много е важно. Поне за мен. Як си така се събирам и рефлектирам на средата около мен. Мога просто да погледна на живота си от малко по-различен ъгъл, На ситуацията също, под различен ъгъл. Научи ли на нещо сървайвор? Е, със сигурност, да. Аз във всеки епизод говоря, как това ми е най- голямата промяна в живота. Най-малкото, защото започнах да се водя от есенциализма. И това е едно, да кажем, учение за важните неща в живота. И започнах да отсявам хора, информация, която консумирам. Yeah. Храни, които консумирам също. В момента съм на пети месец без алкохол. А, имайки преди, че съм бил само по нощни клубове, работил съм в Ибиса. На сезонна работа. Да, помня. Ами да, аз, аз не съм спирал. Не съм спирал просто. И винаги съм бил нагребена на вълната. А защо така категорично не? Просто другото съм го живял прекалено много. И в да. някакъв момент от живота ми може да върна някаква такава умерена консумация на алкохол, да. на кофеин, понеже също него съм спрял. Но точно в момента нямам, нямам право на това. Имам право да съм. Имам нужда и право да съм максималната версия на себе си, да съм абсолютно с изчистено съзнание, абсолютно с а, а, дяволска концентрация. Тези неща са ми нужни дори в едни такива разговори. Хората си мислят, че тук ние просто разтягаме някакви лукуми, но аз ако не съм на 300% в нашия разговор нищо няма да стане. Mm -hmm. Ще има моменти, в които ти ще кажеш нещо и аз, примерно, ще гледам нагоре тавана и половин час ще се чудя какво да ти кажа и накрая ще питам, а бе, как ти понася времето в този момент от годината? Температурата навън как ти е? Нали? Някакви такива неща. Май че... браво, това е много трудно. Изисква се огромна дисциплина. А, относно неконсумацията на подобни неща, или? Ами, да, и това, което си направил с а, душовете, с а, сутрин, след с храна, с алкохол, къв, това са много... Да, и захар също. И Ай, захар, чао, нали? Махнах, да. Да. Веднъж на две седмици да си позволя нещо. Да. Но... Всичките Супер. тия малките изкушеница, като някой има рожден ден, оп, бомбонка, -то, това си обаче, оп, бомбонка, тук, оп, парченце торта, а пък захарта е кокаина. На да, знам. Века. Много по- пристрастяваща от кокаина. Много по- М -м -м. и няма нито едно полезно влияние върху нашите организми от рафинираната добавена захар. Няма такова нещо. Но пък да. плодове си ям на корем. Да. Там не се ограничавам. Mm. Кво Какво остана бе? Какво не си казахме? Я yeah. да помислим, че лека по лека все пак да си вървим към някакъв финал. Добре. No, какво искаш да споделиш? Нещо, което пък винаги си искала да кажеш, пък никой не те е питал. Mm -hmm. Защото има и преди аз те питам неща, които не те питат по телевизионни студия. Да, това е хубаво. Знаеш колко се притеснявам от, а... от интервюта. Но това не е интервю. Не, и аз това искам да ти кажа, е ценно. че се чувствам а, свободно, готино. А в телевизията ми изглежда някакво супер. Офици... прекалено официално. Не знам как да го нарека. Прекалено. Да. И се пазя, между другото, от някои предавания, прекалено навътре искат да влязат или да те разплачат. И би това са жълтите предавания, цяло, най-често. Е, аз не съм целил нещо подобно, но в нашия разговор трябва да ти кажа, че имаше моменти, в които аз щях да се разплача. Общо взето, особено там с историята, нали, през която сте преминали трудностите от началото на годината, трудностите от COVID, времето и пандемията. Смисъл, това са много възлови неща във вашия живот и ти, понеже си актриса, успя, успя просто да ги предадеш толкова. Автентично и достоверно, че аз буквално се влязах в филма, разбираш ли. И ти затова си успешна актриса, защото просто знаеш как да, да го кажеш, как да го поднесеш, как да го деливърнеш. Thank you. Отвратително. Отвратително, просто трябваше да го кажа. Да. Миготинко, какво друго? Дай, дай да обобщим. Да. Последно искам с това да затворим и нашата комуникация. Имаш ли нещо, което да снимаш те първа? дай Боже тази игра да... да, има успех. Това демо търсят някакво финансиране сега. Чака се някакво одобрение. Ако бъде успешна, ще се снима в края на годината. Спечелих още един кастинг с един филм. Независим. А, чакам да ми се обарят. Щяхме да имаме среща. Какво стана? Голос отложи се, отложи се по-нататъка. Е Дано да... да си има успех в филма. Малка ми е ролята. Тъй, женските... Няма женски роли, Чефо. Всичките мъжки роли. Два две мъжки главни роли. Женски три за по две сцени. Токс. Okay. Но спечелих си кастинга. Аз съм. Аз съм сигурна, че съм си го спечелила този кастинг. Да видим, ще се обадат ли. И а, другото, което е тия нашите лични проекти. Здраво. Същност исках да ги оточня предстоящите ви намерения, просто защото наистина ти имаш много сериозна аудитория. Много хора, които ти симпатизират искрено. И по социални мрежи, и не по социални мрежи, така на пътя, като те заговорят спрат, и така нататък. Важно е просто да кажем, къде ще те видят в близко време. На екран или някое друго участие. <съпълнител> Нещо конкретно можем ли да. Каже ми ли. Не, не. Добре, не, ще, ще ти гледа сторитата в инстаграм. Да. Достатъчно, няма проблем. Имаш казах ли тикток? Казах си всичко. Имам, между другото, но не я разбирам много тази платформа. <сък> <сък> Еми ние сме милениали, не забравяй. Не сме джензи. <сък> не. Малко ни е по-трудно. Да. Трябва да си натрупам последователи там. Иначе имам гледания на 3-4 клипчета там има бая, бая гледания, но пак си тръгнала в правилната посок да, ще станеш и един тиктокър накрая и ти, добре, ако трябва да кажеш само една дума само една дума на моята аудитория като за финал и тя да не е чао или довиждане М -м. коя би била? Вяра Благодаря може би си се вдъхновила тук от моя декор Скъпи приятели, това беше Софи Маринкова, една от популярните и успешни български актриси, моя приятелка и със студентка от Националната академия за театрално и филмово изкуство. Ако това, което гледате ви харесва и искате то да продължи да се развива, не само трябва да се абонирате за канала Чефо, а и да ударите една камбанка, да гледате подкастите първи, за да могат те да отидат по-нагоре в алгоритъма на тази платформа. Както и разбира се, ако искате да си платим найема на студиото, осветлението и заплатата на монтажиста, момчето, което неуморно стои до мен и дори в момента проверява кадровката и дали въобще стоя добре на камера. Ако все пак искате да ни е малко по-лесно, ударете едно рамо в Revolut, PayPal, YouTube, Thanks и разбира се да дойдете в нашия клуб Лъв, нашата затворена Discord група от хора, които най-отявлено ме подкрепят страхотни, млади, пудни, адекватни, интелигентни българи. Елате в нашето мини общество. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има.